правим и анализ, виждаме първата опция, кой ще е треньора, Тони Дечев остава ли, съгласява ли се. Ако той остане, прави си селекцията за следващата година и решаваме в кой турнир участваме. Дали в FIBA Европа или в Еврокъп. Ще има запитване и за там. А ако не можем по някакъв начин да играем в FIBA и така ще се опитаме естествено, може да отидем в другия турнир. Това са задачите, които предстоят за лято. Какъв е срокът, който сте поставили да се вземе решението от господин Дечев и преговорите от вторник ли започнаха или по-рано? Ясно е, че той е опция. Въпросът е да минем леко офората, да седем, да видим къде сме сбъркали, къде не сме сбъркали, той къде е сбъркал, ние къде сме сбъркали, нали, всеки да си види грешките и да преценим с президента дали да му предложим нов договор. Това е, предполагам, че до една седмица ще стане ясно. Като цяло доволни ли сте от неговата работа, не само през изминалия сезон, откакто той е в УКА? Значи ние му дарахме преди 2 години и пълна шанс, договор за 2 години и пълна, застанахме зад него и го изпълнихме. Да, той загуби една купа, загуби втора купа, пое си отговорността и ни дарахме шанс. Свърши договора и неговия шанс да продължи също е много голям, защото аз не виждам друг български треньор, който може да му дадем шанс да, на този етап да стане треньор на Лукова. Все пак Лукова е отбор, който наистина напрежението е малко по-голямо, целите са по-високи, играят са доста мачове. Така че на този етап не виждам друг. А кога ще стане ясно дали ще, и дали изобщо ще участвате в турнира на Шампионска лига? Ими, че поредим някакво разговора, казах ви го, значи очакваме съдействие от федерацията, съдействие от FIBA. Все пак нашия отбор е шампион, а влизат отбори, които не са шампиони в тяхните държави. И мисля, че около, нали, трябва по някакъв начин, ако миналата година сме застояли така в страни и сме съгласили с тях, то тази година да си поставим нашите условия, защото има и друг турнир, Еврокъп. Може да участваме там. Тогава ще кажете, че сме пък в топ 40 на отборите. Няма да сме в топ 100, нали? Макар че което малко различно. За масовия баскетболен фен не е изненада, че Лукойл отново стана шампион, но за вас имаше ли някаква изненада през този сезон? Вижте, аз лично исках да победим във всички матчи. През цялата година. За съжаление, това някак да стане в спорта. И това нещо трябва да се разбере, че спорта, както отбора може да спечели, така може да загуби. Нали, така, разочарованието при мен е, че примерно по неправилния начин загубихме купата и този прослут първи матч с Шампионска лига, който тук спечелихме, за съжаление с малка разлика и там загубихме. Ако бяхме спечели първи матч тук, малко по-голяма разлика, може би щяхме да продължим и да влезем в тази прослута група. Затова следващата година лично аз ще предложа, примерно Суперкупата на България, да се играе преди първи официален матч на който е да е европейски отбор. Дали е Лукойл, дали е Берое, дали е Черноморе, за да може поне един матч официален да има, за да може играчите да влязат малко в игрова обстановка. И това е нещо, което също трябва да се обърне голямо внимание, защото разберете, и ние най-много искаме да влезем. Убеден съм, че ви искате да коментирате и да анализирате матчове, но когато нямаш цяло лято си почувал, не си играл нито един матч, първият матч е най-важен, дали малко психологически играчите трудно влизат в този бой. Един от най-големите проблеми през изминалото лято в началото на подготовката беше факта, че имате доста национали, не само български, но и Макс Корниенко и Саша Загорец, и двамата бяха с националните отбори. Тази година националният отбор на България приключва участието си на 17 август. Това означава ли, че ще преосмислите договорите с някои българи и ще подбирате по-внимателно чужденците си? Ами, значи това национална отбор свършва, българските играчи е добре, че ще бъдат на подготовка почти цял месец. Обаче тук има проблем друг, който реално ни на пазара не може да гледаме да вземе национални играчи от други държави. Защото 24 отбора, 24 държави участват на Европейско първенство, което свършва края на септември, а в същия момент ние трябва да изиграем, ако играем, първите матчове от Шампионска лига. И това малко нали, не остава в патова ситуация, дали да търсим национали, защото все пак едно да вземеш национална някоя държава, където играят на Европейско първенство, или да търсим друг вид играчи. И затова първо ще видим в кой турнир ще играем, кога е точната дата и също и с това се съобразим, защото
наистина отбора като не е заедно и трудно може да се спечели. Само насочихте темата към селекцията. Ние знаем, че Лукойл е един, може би единствен отбор, който може да си позволи нещо по-екзотично в отбора. Да очакваме ли някакво по-интересно име? Отдавна наистина не е имал баскетболист, който от много голяма класа да играе в нашето първенство. И на мен ми се иска, но всичко зависи от това, с финансите, с които разполагаме, нали все пак. Кога ще е ясен бюджета за селекция? И той може би е ясен, но въпросът е, че ние предпочитаме да сме с 10 играчи, защото един отбор е от 10 играчи, а не да вземем един. И трудно и някой ще дойде. За съжаление, ситуацията в България и в Европа е много трудна. И няма как, когато... Нямаме такива възможности. Зато и казах преди малко, че има от другите отбори, дават също много пари. И за да си измият тяхните неуспехи, се опитват да нападат нашия отбор, което не е правилно. Искам и се на мен да докарам двама екзотични играчи, такива, които ти си мислиш и могат да направят впечатление, нали? Но Перо Антич вече струва 3 милиона на година, нали? Няма как да го докараме, когато е тръгнал тук, така че. Надявам се, търсим новите такива звезди, да ги докараме, по някакъв начин да ги развием и да ги пратим в Европа. Някой от българите може ли да напусне, да изяви желание да игра в чужбина? Тези, които имат договори, си знаят, те си имат опции, отворени са, ако имат по-добро предложение, аз съм, нямам нищо против, нека да отида да играят в чужбина. Но за да учиш да играеш в чужбина, трябва първо да играеш добре в националния отбор, добре да играеш в европейски клубни турнири. Така че, който е играл добре, той ще получи предложение, ми никой няма да спираме. Ще им дадем шанса да се развиват, но, за съжаление, много малко играчи се развиват в Европа и дано някои от тях, защото са млади всичките, и Павлин, и Ицу, и Божидар, и Митко, да, ако имат по-добра опция от около, нека да заминат.